Износът не спасява, казва заместник-председателят на Националната асоциация на рибопроизводителите Драгомир Хинков, който от 22 години е в бизнеса. Производството на риба е тежък процес. За да стане една риба за консумация, периода е най-малко 2-3 години. Шарана, който е кило-кило и половина, той е на 2 години, а шараните 4-5 кг, които в момента са тук, те са на 3 години. Всичко започва тук, в люпилнята. Хайверът се запложда в специални 8-литрови апарати. След 2-3 денонощия се излюпват малките шаранчета, за които идните 2 седмици се полагат специални грижи. Миятин съвместява и тежката работа на пазач. Трябва да се вардят от браконери, добре. А иначе... от кормурани, от видри. Звучи почти фантастично, но всяка една от тях минава по няколко пъти през ръцете на стопанина, който е зооинженер. Всяка една риба минава минимум 4-5 пъти през ръцете ми, не на работниците. Една по една, за да я проверя, да видя отговаря ли, не отговаря ли, дали ще порасне тая риба или трябва да се бракува. Значи в бройки, обърнато, 20-30 тона, това са, кажи речи, 500 000 рибки. Реч на Баня през декември. Тук, разбира се, няма отопление, за да е близо до естествената среда и нарочно е по-тъмно. Така обича рибата. Постоянно течащата вода е от близката река Русенски лом. На рибовода работа е много тежка. Есенно време, студено ви водата, тежка физическа работа. Рибите, шараните, могат ли да усетят как се отнасяш към тях или са безчувствени? Как са безчувствани, нали? Трябва хуманно отношение към рибите. Сериозно, разбира се, без майтап. Почитателите на речна риба трябва да видят това. Хиляди малки сомчета, за да бъдат разбити битуващите и с рибарските магазини митове. Появата на дива дунавска риба из тях е повече от рядкост. Това е злоупотреба на магазинерите. Сега ние знаем Дунава колко риба може да даде. Ако обиколи магазините, насякъде се предлага дунавски шаран. Ами то значи ние да спрем да гледаме риба, щом Дунава дава толкова много риба, няма нужда да я произвеждаме. Тук, освен очакваните шаран, толстолоб и амур, се развъждат и огояват хищници. Бяла риба, сом и, забележете, щука. Търговски вид добиват стегло от 1,5 кг за щуките до 3-4 кила за сома. Рибопроизводителите не получават нито лев дотация от държавата, макар че са в тежка конкуренция на вътрешния и на европейския пазар, където колегите им ползват държавни субсидии. Така или иначе, на празника по традиция и тук се събират всички около 20 работници. Една от стопанките, дъщерята на Драгомир, припомня най-важното. Пълният шаран трябва да е за берекет и трябва да има и пържен, да е богата масата и богата година. Няма значение дали има люспи, дали няма люспи шарана. Проблем за рибопроизводителите са тежката държавна бюрокрация и крадците. Първо трябва да произведа за бракониери, чужди и свои, за видри и корморани и накрая за нас, казва Драгомир Хинков и признава малкото си суеверие. 10 дена преди Никулден, за да не предизвика съдбата, не се бръсне, а цяла година носи в портфейла си люспа от последната реколта. Сега ще вземе друга люспа, та ще се сложи в огъня, а другата ще даде берекета на следващата година. Преди 2 години Драгомир спрял услугата спортен риболов тук, защото повечето от любителите се оказвали ненаситни бракониери и крадци, с които му омръзнало да се разправя. А иначе, колкото и да е невероятно, от тази риба на пазара в Русе се продават само около 2 тона. А равносметката за този Никулден, поне на петото по обеми рибовъдно стопанство у нас, е ясна. В сравнение с миналата година купуваме наполовина по-малко риба.